Еднократната помощ за ученици, записани в първи клас през учебната 2018-2019 година, ще бъде 250 лева, реши правителството. Еднократната помощ ще се отпуска по реда на Закона за семейни помощи за деца. Очаква се да бъдат подкрепени около 46 000 деца и право да я получат имат семейства, чието деца са записани в първи клас държавно или общинско училище за първи път. Задължително условие за получаването на средствата е средният месечен доход на член на семейството за предходните 12 месеца да е по-нисък или равен на 450 лева. За 2018 година той е увеличен. Помощта се отпуска без доходен тест за деца с трайни увреждания, деца с един жив родител или за деца, настанени в семейства на роднини и близки и приемни семейства по реда на член 26 от Закона за закрила на детето. Срокът за подаване на заявлението, декларация за отпускане на помощта след записване на детето в първи клас е не по-късно от 15 октомври на текущата учебна година.